Добре. Ей, бинца. Имам екоут. Своршен му от това. Аз сутвам с екоут. Да нямам екоут. На кулдаун. Пиши на колко секунди. Прече да върнем една секунда. Тук. Какво направихме? Те. Тук използвам екоут. Екоута е на 36 секунди кулдаун. Госта ми е на 127, на 122. Владко се появява зад мен е магически. Изведнъж екоута ми се ресетва. И заради този ресет аз целявам Владимир умира. Ха-ха-ха-ха! Кукуфо!